Световният тенис се завръща в България. И през 2021 зрителите ще изживеят емоциите от 6-то поредно издание на най-големия и престижен турнир у нас. От 26 септември до 3 октомври. Наживо в Арена Армаец, в каналите на DM Extra и на онлайн платформата Play DM Extra. Кой ще грабне трофея на София Open 2021? Само след няколко минутки излиза турта за двубоя си срещу австриеца Юрий Родионов, който повежда двамата. Ето така, излиза с настроение левичаря от Австрия, който е 144-ти в световната ранглиста срещу Александър Донски. След това ще гледаме Симон Антони Иванов, който само преди няколко дни дебютира на ниво ATP, играйки квалификация на турнира в Нур-Султан. Той се справи обаче срещу водача в схемата при пресявките Педро Мартинес от Испания. Тенисист, който вече често виждаме в основната схема на турнирата от ATP Tour, така че е ясно кой е големият фаворит в този двубой. Другите два матча, които ще имаме възможност да ви покажем в пряко предаване днес, са между Игор Герасимов и Евгений Донской и Марко Чекинато срещу Иля Марченко в малката зала на Арена Армеец. Има още 4 двубоя в днешната програма. Само маркираме имената, които участват в квалификациите. Андреас Сепи срещу Джеми Окел, Максим Креси срещу Камил Майхжак, а от тук Челик Билек срещу Даниел Елахи Галан и Каспер Жук срещу Томас Махач. Това са всички тенисисти, които в крайна сметка ще се борят за участие в основната схема на турнира. Ясно е кои са големите имена, които предизвикват, разбира се, и най-голям интерес и в следващите дни ще ни вълнуват. Очаква се днес да пристигне Яник Синер, който ще започне участието си директно в втория кръг, чакайки квалификант или съперника си на финала през миналата година, Васек Поспешил, когато надигра за да спечели първата титла в своята кариера. Италянец се завръща като номер едно в схемата. Аз загубили вчера в Мец полуфинала срещу Пабло Кареньо Буста. Гайо Монфис ще пристигне в София под номер 2 в основната схема, но за тези матчове, когато им дойде времето, виждаме и седята на стола от Германия, която ще ръководи този двубой, обяснява правилата на играчите. И през тази година, както и през миналата, те няма да имат възможността да разчитат на системата Хоукай, така че изцяло на отговорността на съдиите на стоя на онлайн смените ще падне задачата да бъдат максимално коректни. И в момента тече церемонията по жребия. Жребия е изтеглен. Съдяваме, че бъде Изабел Зефрид от Германия. Да кажем welcome и на нашите... Юрий Родионов в, може би, една от най-лошите серии в своята кариера, трябва да кажем. Идва в София, като зад гърба си има поредица от загуби в последните си 10 мача, той спечели само 2. Любопитното е, че те бяха в квалификациите на US Open. Победи Данил Петрович и Федерико Гайо, но отстъпи на Камил Майхжак в последния кръг на пресявките с 1-6-2-6. Той успя да прогресира значително през миналата година, спечели няколко чаленджера на твърди кортове, но се представи най-добре тази година на турнира в Штутгарт, където игра полуфинал на трева. Победи Доминик Кьопфер, Питър Гуйовчик, Алекс Деминор, за да се откаже във втория сет на матча си срещу Марин Чилич. Така че Родионов има достатъчно опит, игра финал по-рано през годините на чаленджер в Нур-Султан, загуби го от Маккензи Макдоналд. Иначе ето профила на Алекс Донски, професионалист от 2017 година. Подобри доста резултатите си през този сезон, малко по-стабилен. Трябваше да се откаже на четвъртфиналите на последния турнир от серията Futures, в който участва, но в разговор с него преди началото на Sofia Open, той сподели, че всъщност това е била превантивна мярка. Вече е напълно здрав, няма никакви притеснения относно неговото физическо състояние. И Александър Донски изрази надежда, че вече с малко по-големи опит, който понатрупа в последните месеци, ще има достатъчно шансове.
разбира се, като непосредствена задача да постигне победа в началото на квалификацията. Голямата цел е ясна. Влизане в основната схема. Алекс направи доста добри резултати вече и на клей, след като Зина счита, че играта му пасва преимуществено на хард и това е напълно разбираемо да е факт. Пошегува се Донски, че при предишното му участие тук е заковал скоростомера при изпълнението на сервис на близо 230 км в час, но той сподели, че се чувства готов дори да надхвърли тази граница. Разбира се, по-важното е да бъде достатъчно постоянен и в играта от дъното на корта и когато има възможност да бъде доминантен близо до мрежата. През тази година Алекс изигра доста мачове и в Бундеслигата. Всички на клей. Завръща се на хард, след като прекара няколко месеца на земени кортове, но такава е тенденцията като цяло в начина по който върви на ATP тура. Иначе казахме за Родионов и за това колко по-добра беше за него 2020 година и съответно 2019, но през миналата, още в нейното начало, той спечели два чаленджера в Далас. Единия след това в Мексико, игра полуфинал, връщайки се отново в Съединените американски щати, така че играта му пасва за твърди кортове. Той е една година по-малък от Алекс Донски, но както виждаме, по едно също време стават професионалисти. Разбира се, лявата ръка, с която играе австриеца, на моменти му носи преимущество, защото той много обича да използва скъсения форхенд диагонал. Коварен, съответно, за противодействие. По-малко от минутка до края на загрявката. Доски ще започне пръв с сервис. В една от последните тренировки на Алекс Донски той отработваше различни тактически варианти, като наблегна много на първи удар след началния. Голямата цел, естествено, е той да бъде отигран с форхенд, за да може да бъде взето необходимото предимство в последващото разиграване. Друг е въпросът доколко рисков трябва да бъде този удар или да търси постепенно изграждане и контрол по време на разиграванията. По-макна ми, струва ми се, също е край корта, за да наблюдава този двобой. Един от хората, които помагат на част от нашите тенисисти под формата на менторство, напътствие и така нататък. Това ви са двамата да поставят началото на 6-то издание на турнира Sofia Open. Приятни минути, дами и господа, с нашата програма. За вас коментира Петю Борисов. Родионов е по принцип от по-търпеливите тенисисти, не бърза да търси веднага спечелване на точката, обича да изгражда малко по-бавно, да тормози съперника си, движейки го по основната линия. Чудесен сервис на Донски.
Изглеждаше интересно решението да пусне скъсен удар, но все пак не под формата на къса топка, по-скоро да тества съобразителността и готовността да тръгва към мрежата на съперника си Алекс, но Родионов отговори с достатъчно дълбок удар, така че да не позволи на българина да го натисне. Позабави се малко при отиграването на Бехенда. Все още не е вкарал първи сервис. Превъзходна комбинация. Ето е разликата, когато първото подаване влезе, отвори си корта, въпреки че отигра с бекхенд, много уверено тръгна към мрежата, не потърси директно спечелване на точката. Прекрасно откриваш гейм за Алекс Донски. Стисна им рук, погледна към своя щаб, където виждаме и неговия не само благодетел, така да го наречем, но и ментор, както самия Алекс се изрази, Ивал Крачунов. Двамата имат много интересна колаборация. И двамата в частни разговори са споделяли как всъщност те обменят по-скоро житейски опит, който евентуално да помогне на Алекс при мисленето на корта, грубо казано, за да може да се развива както в личен, така и в игрови план. Предстои първия сервис гейм на левичария. Перфектно насочен сервис. Алекс Донски остана малко по-вляво, очаквайки очевидно подаване по диагонала. Това надхитряне при изпълнението на сервиса ще бъде много интересно. Имаше футфолт отсъден, защото и в първия гейм на Донски видяхме как неговите опити за кик сервис отиват директно на форхенда на съперника, който контролира добре ритурите си. Още една грешка от форхенд от средата на корта на Донски. Серия от идентични неточности. В момента изглежда сякаш леко му липсва необходимата енергия на Алекс. Може би му трябва още малко повече време, за да намери ритъма си в матча.
Отново перфектна атака към мрежата. 15-0. Много добре избира момента, кога да тръгне напред. Не търси екстремни завършващи удари, няма необходимост. Само, че форхенда не работи достатъчно добре в началото на матча. Не може да спре с тези грешки, които допуска, пресилвайки. 15-13. Пади хладнокрави. Рабдонски на места на мрежата, разбира се, му помогна. Перфектна реакция от ситуация 15-30, два уинъра на Донски, за да стигне до геймбол. Търпелив беше Донски. Ето, че когато не пресилва от форхенд, нещата започват да придобиват доста интересни измерения. Без пробиви на първата почивка в матча. Tu m'as même pas réussi à faire, mais j'ai réussi.
Просто дълбок сервис на Родионов. Сега за момент имаше колебания от Донски, дали топката е попаднала върху линията или не. Стои доста назад от основната линия, Донски. Когато вземе топката толкова ниско, става по-трудно да я контролира. И сега сякаш па не очакваше, че сервиса на съперника ще бъде приятен към Форхенда му, но все пак добра реакция. Родионов бърка лесна топка. Двойна грешка. Това е шанс за пробив пред Донски. Първи сервис след корекцията на съдията на стола. Може да бъде разочарован Донски, защото това си беше непредизвикана. Дълбок беше слайса на Родионов. Нямаше достатъчно време Донски да се подготви за удара. Подиграва със свити ръце, както показва с жестове в момента. Но Родионов не направи нещо, кой знае колко сериозно. Беше сравнително пасивен. Просто движеше топката по широчината на полето. Ето тук, когато опита да атакува от средата на корта, пак не му се получава от форхенд. Имаше футфолт отсъден отново. Втори пореден сервис гейм, в който он настъпва линията при изпълнението на сервис. Дечи си, че няма достатъчно игрова практика в последно време. Лека грешка на Донски отново. Тук остава усещането, че ако бъде малко по-уверен, малко по-настъпателен, да вземе преимущество.
Най-добрата точка, която Донски изигра от началото на матча, е вън от съмнение. Още с Бретура подсказа, че ще бъде агресивен, налетя върху топката и при следващия форхенд първокласно изпълнение. Не намери топката достатъчно чисто. Отлична работа на стрелеца в близо до мрежата. Предвиди къде ще бъде атакуван. 2 на 2 са геймовете. 2-2. Напълно равностойно начало на матча. С грешки от страна на двамата. Това е идеята на Родионов очевидно в днешния ден. Просто да държи топката в корта и да чака грешките на Донски. Още една великолепна къса топка. 15 равни. 15. Следвано от перфектен сервис. 30. Видяхме в този гейм преди малко грешка от бекхенд от средата на корта, сега от форхенд. Всичко прави добре до този момент, в който трябва да положи още малко внимание към детайла буквално, за да използва ситуациите по-добре. Достатъчно дълбока беше топката и Падонски просто загуби тайминга в ударите си. Шанс за пробив.
пресили. Доски е досан, защото съперника му не играе по-добре от него, но допуска за сега по-малко непредизвикани грешки. Нещо специално към момента в играта на Юрий Родионов, дори ако Александър бе успял да оползотвори точката за пробив, след като първи се добра до такава възможност, матча можеше да придобие съвсем друга насока, отколкото тази в момента. Видяхме, че още в следващия гейм Родионов се възползва от своя шанс, но стратегията му изглежда за сега работи. Дори топките в средата на корта затрудняват повече Донски, отколкото ако съперника му търси близостта до страничните линии. А отново проблеми при позиционирането за изпълнението на сервис за австриеца. Нуа 15. Лафти. И пак търпението беше на страната на левичаря. Родионов е малко по-остър с бехенда си. Виждаме как от форхенд съвсем преднамерено лифтира топката по-високо към обратния удар на Донски. Проблемът е, че с напредването на мача Родионов се разиграва. Става малко по-прецизен. Удри топката една идея по-силно. Великолепен прехвърлящ удар. Много бързо топката започна да отива зад гърба на излезе напред австриец. Ето го този момент. Чудесен лоб. Левичарския сервис свърши отлична работа за Родионов. Пробива е затвърден. Родионов води 4-2.
leads by 4-2. Пехен да продължава да не функционира и пак грешките идват от средата на корта. Добре, насочен сервис този път. 15-15. Много дълбоко зад корта е застанал Родионов, за да посреща тези сервиси на Донски. Отново подава насочено към неговия бекхенд. Липса стабилност и постоянство в момента в играта на българина. Топката е добра. И това е още една възможност за пробив. Колебания, да тръгне ли към мрежата или не, Донски стана прекалено уязвим. Фаут и пробива факт. Донски не е доволен. Има защо. Поредица от геймове за неговия съперник, който с новия комплект топки ще сервира за спечелването на откриващия сет. Не наслаждава особено в момента на престоя си на корта Александър Донски. Това струва ми се едно от условията, които трябва да бъдат изпълнени, за да може да има по-големи шансове в матча, защото Юрий Родионов изглежда много далеч от оптимална форма, но за сега прави точно това, което е необходимо, за да води в резултата. Този път бехенда беше достатъчно дълбок на Донски.
перфектен сервис. 15-0. Определено влезе в доста по-добър работен режим. Родионов, виждаме и ударите му от дъното на корта и при сервиса. Повече солидност. Австриеца добре раздвижи съперника си, за да стигне до два сетбола. 5-ти пореден гейм за Юрий Родионов. Арес Донски имаше точка за пробив, водейки с 2-1. Оттам насетне не успява да намери достатъчно постоянство в своята игра. Много неточности, особено средата на корта. Родионов взе първата част с 6-2. Статистиката, нисък процент на вкаран първи сервис при Александър Донски. Нисък е, меко казано, Александър игра само 5 пъти на първо подаване, спечели 4 точки, но с 28% вкаран първи сервис, е напълно логично да загубиш подаването си дори повече от веднъж, както се случи. Дали може ли да рестартира? Чисто психологически план, защото изрази сериозно недоволство от начина, по който се случват събитията на корта в последните минути в края на първата част, но до голям степен от самия него се зависи да бъде малко по-уверен. Изглежда на моменти леко смутен от грешките, които допуска. В повечето случаи те са непредизвикани. Добро начало на сета. Серия от добри сервиси. Ето как играе малко по-интуитивно в случая. Не мисли толкова много, което в конкретната ситуация повече от добре. За да не се натоварва само с кой знае какви очаквания. Перфектен сервис гейм и реакцията му е показателна. Няма нужда да прави повече или нещо друго.
подцени ситуацията Родионов, но Донски опита да бъде малко по-експериментален. Няколко пъти е вярно, че в първия сет пусна подобни къси топки. В случай обаче скоростта дори с която тръгна към топката, по-скоро не предполагаше подобно изпълнение. Топка фаут, за съжаление, от ретура. Доста мощен, доста дълбок сервис. Родионов започна да печели все повече и повече бързи точки благодарение на началния удар. Загуба на концентрация по-скоро при Родионов. Сервиса работи, но след това прибързва. Ген за Родионов. Отново се отвори половинчата възможност пред Донски и не се стигна до разиграване в последствие. Още грешки. Краката не се движат добре в момента за Донски. Тук му помогна на Александър това, че удара му се получи по-скъсен. Отлична атака към мрежата. 30 равни. А сега неговия невероятен сервис влиза в действие.
Много важен гейм би бил този за самочувствието на Донски, ако успее да го обърне от 0-30. Сякаш, гледайки мача на живо, движението на Александър Донски на форхенд на момент изглежда прекалено бавно, особено в завършващата фаза. Страхотен втори сервис. Директно спечелена точка от него и гейма е обърнат. Донски показва характер. Повежда с 2-1, какъвто беше резултата и в първия сет. Важно беше да реагира на ситуацията 0-30 от преди малко и Донски го направи. Беше вече малко по-спокоен. Определено финала на първия сет беше повече от разочароващата за него. Виждаме по-голяма концентрация. Великолепно. 15-0. Има оръжията в днешния ден да бъде повече от равностоен на своя опонент. Видяхме го и от последното разиграване. Веднага в момента, в който вкара няколко поредни удара в корта, Донски взима превес, в случай в резултата в гейма. Още една неточност от обратния удар на Юрий Родионов и 15-40. Има защо Донски да бъде доста оптимистично настроен в момента. Родионов си помага със сервиса. 30-40.
Родионов не успя да се възползва от добрия начален удар. Допуска серия от грешки в стила, на който Донски допускаше в първия сет, така че сега ролите са разменени. Българин повежда с пробив. Започва да му върви играта много по-добре. 15-0. Този гейм ще бъде изключително важно. Донски да бъде пределно концентриран, за да затвърди пробива. И разбира се да пусира колкото може повече подобни сервиси. Играе по друг начин. Много по-позитивен. Подобни изпълнения със сигурност ще му дадат още повече вяра. В момента Донски тотално доминира на корта. Великолепен! Донски е по-добрият тенисист в последните минути, напълно закономерно. Повежда с 4 на 1 гейма във втория сет. Донски води 4-1. Вид сме фор геймс 3-1. Донски се разигра. Съобрази ли Родионов какво трябва да направи? 15-15. Изключително изпълнение. Великолепен прехвърлящ удар още веднъж от бекхенд.
15. Сега и двойна грешка. Родионов в момента трудно печели точка. 15-14. Изключителен ретур от страна на Донски на бърза ръка. Той стига до ситуация, в която ще сервира за сета. Петусън е Бородионов, но в крайна сметка онзи гейм при 1-1-0-30 се оказва повратен за сета. Донски тогава изглеждаше много неудовлетворен от събитията на корта, но намери начин да го спечели. Говорихме още тогава колко важен може да се окаже той. И виждаме как повлия на настроението и на психиката му. Отпусна се, заигра доста по-уверено и резултата веднага се вижда. Още една феноменална къса топка от страна на Донски. Не удържиме в момента българи на сетбол. 40-30. Този път Родионов добре се усети къде ще бъде пратен сервиса и много контролирано върна топката в полето на Донски. Невероятен Донски във втория сет. Нямаше нужда от кой знае колко много време в него, за да го спечели с 6-1. Сякаш разочарованието от първата част подейства мотивиращо, за да може да бъде толкова безупречен във втората и след по-малко от час двамата се подготвят за началото на третия сет. Статистиката от втората част, вече нещата изглеждат напълно различни, когато Донски играе толкова повече на вкаран първи сервис. Само в този сет той загуби две точки на разиграно първо подаване, близо 70% успеваемост при изпълнението на първия сервис. Така че да, на втория си има своите проблеми само 25%, но това важи и за Родионов, който дори не успява да стигне до точка за пробив. Превъзходна игра на Донски. От тук насетне най-важното за него ще да задържи тази инерция. А
Родионов е готов да поднови играта. От физическа гледна точка този матч е като тренировка за двамата. Малко са по-продължителните разигравания. Виждаше се още в първия сет, че Родионов не играе кой знае колко добре, но просто грешките на Донски бяха в повече. В момента, който българина се лиши от тях в играта си, обрата в резултата настъпи. Трябва да бъде внимателен в началото на сета Донски, да не прави подобни подаръци. Браво! Много различен тенисист. Виждаме само час по-късно, отколкото в началото на мача в лицето на Донски. Предишният бекхенд свърши основната работа. Тук трябваше да бъде прецизен. Донски продължава да доминира. Добра работа на Родионов. Показва част от таланта, с който разполага. От място отигра форхенда. По корта на Донски раздаде се, но Родионов контролираше разиграването. Смяна на полетата. Донски ще сервира с нови топки. Донски продължава да бъде много внимателен при тези комбинации. Взима топката на време вече. Хубаво си стегли назад.
тук подцени ситуацията, струва ми се. 15-7. Изглеждаше прекалено отпуснат при опита за драйв воле. Брилянтно изпълнение на Донски. Каквото и да му предложи Родионов, българина има отговор към момента. Може би трябваше по-рано в разиграването да тръгне към мрежата, но въпреки всичко показа своят талант при отиграването в тази зона на корта. Жалко. 30 Рафи. Имаше тотален контрол на това разиграване. Изглеждаше малко странно, дори първоначално, че Родионов изобщо тръгна да гони тази топка, която беше спорно дали не излиза в аут. Време идва на помощ първия сервис. 40. Гейм за Донски. Родионов е далеч от основната линия, затиснат е от мощта в ударите на българина. Можеше и далеч по-лесно да спечели своето подаване. Два пъти сбърка драйв воле с мач, но въпреки всичко поддържа напрежението върху Родионов вече, защото австриеца се чувстваше очевидно много комфортно след сравнително лесно спечеления първи сет. Не успя достатъчно бързо да разбере промяната на събитията във втория. И сега вече започва да показва признаци на нервност. Серия от добри сервиси. 30 лева. В днешния матч двамата имат проблеми, когато те трябва да зададат темпото, когато имат по-меки топки без особена скорост в средата на корта. Високо излетя подсечения бехенд на Донски, не успя да го натисне по-остро над мрежата.
Победителен сервис гейм за Родионов. Без прояви към момента в решителната част. Превъзходни бекхенди на Донски в развитието на последното разиграване. Много постоянен, много внимателен в насочването на ударите. Елегантно. Отново уинър от ракетата на Донски. Феноменален Донски. В момента Родионов със сигурност се чувства леко безпомощен на ретур. Реално от края на първия сет той не е имал дори точка за пробив. Оттърси се от напрежението в началото на матча Донски. И сега, поне като съотношение на силите, да не казваме и да не прибързваме, че той е в ролята на фаворит, но със сигурност е 50 на 50. Жалко тук. Трябваше да покаже още малко търпение. Точно това подсказва с знаците на самия себе си, да бъде последователен в това, което прави. Перфектен бекхенд. Жалко. Даде каквото можеше в защита в случая.
40-15. Ретора беше достатъчно дълбок. Родионов претендира, че е бил фаут. Това обяснява, че след сервиса е направил крачка навътре в корта, е взел топката зад гърба си и съответно зад основната линия. Казахме вече тук, система за видеоповторение няма. Родионов в момента е без опции. Не изглежда да има особен тактически план как да спечели точките. Малко на пропусна Донски. Донски предложи нещо малко по-различно този път на Родионов. Много добър подсечен бехенд. Малко по-висок, но отново в контекста на това, че когато топката е по-бавна, съперника няма сякаш необходимите средства за да отиграе, да вземе инициативата. Тук пресили. Още малко в тези моменти Донски ще има дори в чисто точково и гемово съотношение аванс в матча. Другите грешки вече ги поизчисти. Ген за Родионов. Гена, в който Донски можеше да извлече повече, въпреки всичко създаде достатъчно проблеми на опонента си. Сазров наблюдава матча отблизо. Той ще се изправи срещу петия в основната схема Филип Краинович. Малко по-късно през деня ще разберем и програмата за утре, когато трябва да има българско участие. Иначе на съседния корт Андреас Сепи сервира за победата срещу Джеми Окел, водейки с сет, спечелен след тайбрейк и 5 на 2 във втория. Първи мач от програмата от квалификацията на Sofia Open.
Александър Донски сервира при изоставане от 2 на 3 гейма в решителния сет срещу Родионов. И продължава да бъде много категоричен със своя начален удар. На първо подаване от началото на сета. Само две загубени точки като цяло. Великолепно! Има няколко тактически комбинации, които използва много умерено в много правилни моменти. Като например пуснатите удари. Родионов показва отпечатъка, но седата на стола вече оповести гейма за българина, така че 3 на 3. Първоначално топката беше дадена аут, затова видяхме и на повторението реакцията на българина. Този сет не прилича на предишните, когато видяхме ранни пробиви. И тенисиста, който ги направи, взимаше до края на сета предимство. Сега пък ред на Родионов да покаже, че е майстор на скъсените удари. Но ми направи впечатление в това разиграване доста по-доброто движение по основната линия на Донски в сравнение особено с началото на матча. С оглед на видеоното до момента няма как да не направим твърдението, че в началото Донски беше прекалено навит и леко напрегнат. Само че и Родионов не отстъпва. Особено в този сет. Да, повече точки са разиграни като цяло в неговите геймове. Но в крайна сметка е на път да поведе в резултата отново. И го прави. След още един ас, който регистрира. Астрица води с 4 на 3. Сме в период от матча, в който всяка грешка ще тежи страшно много. Да видим кой ще покаже по-здрави нерви, защото като играе едва ли можем да очакваме каквато и да е промяна от двамата.
продължава да бъде много настъпателен, каквато изглежда, че е правилната стратегия в матча. Отлично. Най-доброто в случая беше решението да върне топката зад гърба на Родионов. Песен е Бродионов. Но по нивото му днес изобщо не е това, което очевидно той очаква от себе си. Още един сервис гейм на 0 за Донски, 4 на 4. Много близо до основната линия. Вижте движението, което показва Донски, защо трябваше така да отиграва. А и гледаше в позиция да се подготви по най-добрия начин за удара си. Жалко, защото извика съперника към мрежата, бе готов да го размине. Добър сервис гейм е отговор на Юрий Родионов, след като не успя да спечели точка, когато посрещаше преди малко. Сега накара Донски да види какво е усещането след подобен гейм. Без пробиви към момента остава малко до развръзката в матча.
Корта вече беше празен. Интригуващо разиграване. Добра реакция на Родионов обаче. Родионов е в ступор в момента. Сам не очакваше, че няма да може да оцели топката както трябва. Отново бърза точка благодарение на сервиса за неудовлетворение на Родионов. Виждам колко назад стои и когато топката се развие в страни от него, но става още по-трудно да се протегне. Донски, още веднъж великолепна комбинация. Родионов е готов да разбие ракетата в корта. Загуби съм обладание тотално, което изглежда отлична възможност за Александър Донски. С подобни сервиси не оставя абсолютно никакви шансове на стриец. Матчът ще бъде доигран с нов комплект топки 5 на 5. Всички шансове пред Александър този матч да бъде спечелен от него са на лице. Последни сервис геймове за двамата. България не беше подготвен изобщо за този ретур. Късмет за Донски. Като цяло почти никакви шансове на посрещачите в този сет. Отлично Донски поспя да натисне топката от бехенд и стига до 30 равни. Родионов показа, че е лабилен. Да видим дали сега в този напрегнат момент няма да се поддаде.
Атакува мрежата, поставя малко шансове на Донски. 40-30. Изправи се. Не се подаде на никакво напрежение. Напротив, точно сега изигра две много солидни точки, за да поведе с 6-5 и всъщност да си гарантира поне тайбрек. За сега добрата новина до този момент е, че Донски е загубил само 3 точки в развитието на целия сет, когато сервира. Има нужда от още един такъв добър начален удар като цяло и гейм, за да може да стигне до тайбрека. Добра инерция от предишните си геймове Донски. Много е важно да я поддържа с подобни начални удари. 15. Играе като голям тенисист в момента. Никакво колебание в ръката. Веднага беше готов да натисне топката. Много категоричен. И е само на точка от тайбрека, където заради начина по който сервира, има защо да се чувства много уверен в своите шансове. Дълбоко прати късата топка, оттам насетне вече самия той остави разиграването просто да приключи. 40-30. На време за удара, но въпреки това контрол му избяга. 40. Браво на Донски, издържа интензивна размяна, но той беше достатъчно внимателен и при придвижването си и при изпълнението на ударите. И така, ще има драма в първия матч на Sofia Open за тази година. Разбира се, Донски заслужава не само тази възможност да спечели матча, да продължи напред, просто доказва с играта си, с позитивното развитие, с надграждането от началото на матча до този момент,
че е способен да се конкурира с тенисисти, които са утвърдени в близост до топ 100. Великолепен. Форхенд е ясен. Тук ме впечатление направи придвижването. Зае позиция преднамерено малко по-назад. Вижте следващия удар, обаче къде беше изпълнен след третура. Много близо до основната линия. Фокус, концентрация и увереност. Всичко това лъха в момента от Александър Донски, който стартира тайбрека с мини пробив. Твърде колеблив беше при изпълнението на Бехем, да. Това е друга работа. Двойна грешка на Парадионов и ето, че Донски се откъсва в резултата. Поправя грешката от преди малко с аз. Все още изостава с мини пробив. Сега е много важно как ще реагира Донски, когато вече има какво да губи. Защото при лошата развръзка в първия сет, българина спокойно може да подходи сякаш матча сега започва за него и каквото и да стане от тук до края ще е бонус, но в случая вече не е така. Прави се. С малко повече удари, отколкото трябваше реално. Но в крайна сметка най-важното е, че точката е спечелена. От тук до края на матча няма да има значение как било след грешка на съперника или миг на брилянтност. Това въобще не е важно. Важното е Донски да спечели следващите няколко точки и да може да затвори матча, за да стигне до следващия кръг, където го очаква Андрея Сепи. Победа в два сета за италянеца над Джеми Окел. Езика на тялото на Родионов е интересен в момента. Би го определил като никакъв. Свалива раменете, не изглежда особено мотивиран. Това си е негов проблем, разбира се. Браво на Донски! 5 на 2 са точките. Този път не допусна да се стигне до връщане на мини пробива. Топката е добра.
направили каквото зависеше от него в случая. 5-4. И сега е момента на върховно изпитание, защото Донски просто трябва да си заслужи победата, да си я спечели сам. Родионов показа, че няма да му даде просто ей така. Брилянтен. Изобщо ръката му не трепна, налетя върху топката супер смело. Два матчбола. Не е казал, че ще бъде по-лесния начин. Втори сервис. Какъв втори сервис само? Браво на Александър Донски и постига най-голямата победа в своята кариера, вън от съмнение. Великолепен успех за българин и то на фона на доста неприятната развръзка в първия сет. В който Донски просто... изглежда много бързо, загуби концентрация. Тук обаче успя да се възстанови чисто психологически, да натрупа самочувствие в развитието на втория сет и да изиграе много професионално третата част, в която успя да триумфира след тайбрек. Юрий Родионов не беше на кой знае колко високо ниво, но факт е, че Александър Донски напълно заслужено в момента е усмихнат, защото неговото участие продължава. С Андреа Сепи ще се изправят един срещу друг в утрешния ден. А какво каза Донски, може да гледате малко по-късно в нашата програма и обзора на деня, който ще имате възможността да гледате по Нова Спорт. След края на всички матчи от днешната програма. Едно великолепно начало на Sofia Open през тази година. Жалко, че нямаше хора по трибуните, които да се насладят на този успех и да помогнат на Донски, но пък то не е ясно дали всъщност факта, че нямаше това напрежение от големите очаквания да е помогнал на Александър. Той сам ще обясни как стигна до тази победа в интервюто, което ще даде малко по-късно днес. На фона на статистиката, дами и господа, ще се разделим и ще се върнем малко по-късно, за да гледаме Симон Антони Иванов също водача в схемата при квалификантите Педро Мартинес. След около 15 минутки отново ще бъдем заедно. За вас коментира Петю Борисов. Да изпратим с аплодисменти Алекс Донски. Очакваме го в основната схема. Добре свършена работа в квалификациите. Ние продължаваме напред. Почистване на корта, смяна на подавачите на топки. Световният тенис се завръща в България. И през 2021 зрителите ще изживеят емоциите от 6-то поредно издание на най-големия и престижен турнир у нас. От 26 септември до 3 октомври. Наживо в Арена Армаец, в каналите на DM Extra и на онлайн платформата Play DM Extra. Кой ще грабне трофея на Sofia Open 2021?